Ами аз наскоро се завърнах от изложението IFA в Берлин. Всъщност бях поканена от Lenovo да участвам, което за мен беше много голяма чест. Като техен фен и последовател, както в страницата им, така и на самите им продукти. Изцяло компанията беше поела самото пътуване и настаняването ми там, както и беше подготвила програма през тези 3 дни. Бях посрещната от летището, през деня имах възможност да разгледам града, вечерта хора, които работят от Lenovo, ни запознаха с различни хора от 22 държави, фенове на компанията, и ни поканиха, заведаха ни на самото на Lenovo и пред тяхното представяне. Това беше, така да се каже, наистина грандиозно и голямо събитие. Имаше медии от страшно много медии. Около над 300 човека. Самото помещение беше голямо. Какво те впечатли? Все пак това е едно огромно изложение с страшно много изложители. Какво те впечатли? Аз като цяло имах възможност да присъствам на тези медийни събития, специално на Lenovo. Имам малък достъп до това, което се случваше след това, но като цяло тези новите технологии, които представя специално тази фирма, бяха страшно интересни. Имаше по нещо за всеки потребител на технологии, както за работещите с тяхната серия ThinkPad, така и за любителите на игрите, така и за съответно все повече и повече се развиват, фирмата Lenovo развива и мобилните си телефони. Много атрактивен беше и всъщност ще се очаква мобилният телефон, който е между таблет и телефон. Фаблет. Да, фаблет. Който навсякъде можеш да просто да си имаш достъпно устройство, да си част от интернет пространството. Всичко ме впечатли. Супер впечатлена бях от този таблет и йога, който е с проектор за стена, с който де-факто може да си гледаш домашно кино, примерно. Или пък телефон им с лазерна клавиатура. Впечатли ме компютър, който те всъщност си имат, но този, който на 360 градуса се обръща, пак йога, самия екран му се обръща, издържливостта на тези продуктите. Дори геймърските компютри ми изглеждаха супер интересни. Имаше след самото представяне от директори и така интересни личности. Имахме възможност. Какви са хората, които ти бяха домакини? Всъщност, какви са хората от Lenovo, с които контактуваше там на място? Ами всички бяха страшно приятелски настроени. Дори още с самите имейли веднага усещих контакт с нас, с посрещането ни. Са много приятелски, страшно ентусиазирани и очевидно работи с голяма любов. И посвещение. Имахме възможност просто да и вечери, и обяди заедно да комуникираме. От Италия, от Англия, от Швейцария, различни служители там. Някакси те си, организациите им, така да се каже, така, че имат си вътрешни игри, такива състезания, да се каже, в които всеки представя нещата по свой начин, има възможност за творческа изява. Прекрасно беше самото отношение.
Ти остана доволна от това посещение? Би ли отишла пак? Задължително. Даже вече с групичката, която бяхме поканени, вече се организираме за следващата година отново да се съберем заедно. С удоволствие бях отишла, дори бях останала и за останалите дни, тъй като изложението е, мисля, че около седмица, от 4 до 9. Беше тази година. И доколкото знам, това е едно от големите изложения в Европа. Да очакваме ли продуктите на Lenovo скоро в България? Аз мисля, че... Аз всъщност мисля, че Lenovo наистина ще избухнат в следващите седмици и месеци. Интересно. С интересни неща, които, както и дигиталният им часовник, който е, тъй като Lenovo и Motorola се обединиха, доколкото имам информация. Успя ли да го пипнеш, да го видиш, да го разгледаш? Всичко успяхме да пробваме сами. Бяхме поканени в една зала като коктейл след това, в който всеки един от новите продукти беше достъпен да се опита, да пробваш да работиш с него. Телефон, абсолютно всичко. И като цяло бях впечатлен много. Дори опитах и геймърските компютри. Стават ли? Стават, могат ли? Не е професионалист, аз съм доволна. Да. Добре, благодаря ти, Галя, за тези прекрасни думи. Радвам се, че си успяла да видиш нещо интересно и надявам се отново да имаш тази възможност. Благодаря ти. Благодаря.